Здравейте, аз съм Петрана Солакова. Ще ви представя един супер готин проект, от който може да се възползва абсолютно всеки човек. Това е Дари, получай. Дари и получи. Това е международно съобщество, в което хората се обменят подаръци от ръка в ръка, от човек на човек. Презентацията носи изключително информационен характер. Дадената информация не е финансова препоръка. Тя е предназначена да покаже на хората проекта и всеки сам да вземе своето решение. Участието в проекта е доброволно. Каква е реалността в момента в света? Цените непрекъснато нарастват. Пандемия, политически игри, инфлация, закриват се предприятия. Ниски работни заплати, ниски пенсии. Хората все повече се замислят за допълнителни доходи. Платежоспособността на населението на намалява. И този проект идва в точното време. Дари получае съобщество, в което хората се помагат, като се разменят парични подаръци, лично и без посредници, от карта на карта, от човек на човек. Всички тук са равни. Какво е Дари получай? Това не е MLM компания, тук няма да ви предложат продукти или услуги, които да предлагате на други хора, тук няма бизнес пакети, лицензии. Това не е инвестиция, тук няма да ви предложат велики проценти за вашата инвестиция, тук не вземат пари от участниците, за да ги управляват. Това не е криптовалута, тук няма да ви предложат да купите токени или монети на най-ниска цена, тук нищо не зависи от движението на борсите. Как работи това? В проекта има 4 статуса. Първият статус – дарител, подарява подаръци на получателя. Вторият статус – строител, строи екипи. Третият – създател, създава движение. И четвъртият – получател, получава подаръци. Получателят се намира винаги в центъра на дъската. Достъпни са всички дъски с старта и без покани. Всички могат да канят дори и получатели. Повече покани, по-бързо движение. Защо всичко се случва в Телеграм? Трябва задължително да имате телефон, изтеглен Телеграм, понеже в Телеграм има бот, в който е встроен специален алгоритъм, който разпределя хората. Не е нужно да потвърждавате вашия имейл адрес, не е нужно да записвате вашата парола, няма опасност от хакери до атаки. Базата данни е надежна и неуязвима. Всички съобщения идват при вас в Telegram бота. Това е удобно, надежно и безопасно. Децентрализирано. Всички подаръци постъпват от човек на човек. Няма посредници, няма регулатори, няма трети лица. На вашата лична карта, на вашата сметка, на вашият криптопортфейл, по вашите лични данни. Пълна свобода. Как да стартираме вълната от подаръци? За да се присъедините към съобществото, трябва да подарите 1000 рубли, това са около 33 български лева, на участника, който се намира в центъра на дъската. Това е получател. Това е единственият път, когато давате ваши собствени пари. За да стигнете до ниво получател и да получавате подаръци от други участници, да участвате и във вечните дъски, има едно задължително условие – да поканите един човек, който да повтори вашите стъпки 1 и 2. Как работи това? Начало. Вие попадате на едно от 8-те места – дарител. На дъската всички участници могат да канят партньори. Дарителите на дъската са 8 – 4 от ляво и 4 от дясно. После с общи усилия всички 8 места на дарител се запълват. При всички действа условието да поканят един човек. Ограничение в поканите няма. Колкото повече покани, толкова по-добре. След като всички дарители са изпратили подаръци и получателят е потвърдил, дъската се разделя на две половини. И всички участници се придвижват с една позиция по-близо до получател. Те стават строители. Местата на дарителите, 8 места, отново се запълва. Дъската отново се разделя на две. Вие се премествате на позиция създател.
Ура! Най-накрая вие сте получател. Задължително трябва да бъдете на линия, за да могат дарителите да се свържат с вас. Трябва да им дадете вашите банкови реквизити, по които те да ви изпратят подаръците. Задължително трябва да потвърдите в бота, че сте получили подаръците. Дари получи е безкрайен цикъл. Вечни дъски. Цикълът се повтаря отново и отново. Новите участници се смесват с старите. Желанието да подаряваш още по-голямо. Алгоритъмът е работил, работи и ще продължава да работи. Получавате подаръци на 7 дъски. Стартова дъска, бронзова дъска, сребърна дъска, златна дъска, платинова, диамантина и титанова дъска. На първата дъска стартова вие подарявате 1000 рубли. Това са единственият път, когато вие подарявате ваши средства от джоба си, а за сметка на това получавате 8 пъти повече, 8000 рубли подарък. Втората дъска стартирате с 3000 рубли, получавате 24 000 рубли. Третата дъска с 10 000 рубли, получавате 80 000 рубли и така нататък. Като след стартовата дъска, в бронзовата, сребърната и така нататък, до седма дъска, вие стартирате дъските с вече заработените средства. И на вас чисто ви остава 50% от сумата, ви остава чиста. Например, на стартовата дъска вие стартирате с 1000 рубли, получавате 8000 рубли. От тези 8000 рубли, 3000 рубли ще отдадете за старт на бронзовата дъска и 1000 рубли, ако искате отново да стартирате стартовата дъска. Общо 4000 рубли. И така чисто ви остават 8000 рубли. При повторно закриване на стартовата дъска, сумата, която ви остава, ще бъде 7000 рубли. Какво представляват дъските? Всяка една дъска има своето наименование. Стартовата дъска се нарича пари за всеки ден. Подарявате 1000 рубли. Това е единственият път, когато давате ваши пари, а на вас ще ви подарят 8000 рубли. Първите подаръци ще ви дарят с усмивка и приятни емоции. Втората дъска, бронзова дъска, бърза заплата. Подарявате 3000 рубли. Този подарък подарявате от по-рано получените подаръци. А на вас ще ви подарят 24 000 рубли. Дългоочаквана техника, това е сребърната дъска. Подарявате 10 000 рубли. Този подарък подарявате от по-рано получените подаръци. А на вас ще ви подарят 80 000 рубли. Забравете за кредитите, купете си техника с ваши лични средства. Време за пътешествие, златна дъска. Подарявате 30 000 рубли. Този подарък подарявате от по-рано получените подаръци. На вас ще ви подарят 240 000 рубли. Вземайте чадъра, не забравяйте очилата и банска и потегляйте. Следващата дъска, нов автомобил, платинова дъска. Подарявате 100 000 рубли. Този подарък подарявате от по-рано получените подаръци, а на вас ще ви подарят 800 000 рубли. Какво ще кажете да си купите автомобил без кредити и дългове? Следващата дъска, нова недвижимост. Това е брилянтовата дъска. Подарявате 300 000 рубли. Този подарък подарявате от по-рано получените подаръци, а на вас ще ви дарят 2 милиона и 400 000 рубли. С тези пари вие може да си купите къща, апартамент, вила. Трябва вие да вземете решение. Титанова дъска. Всичко, което сам поискаш. Тук на тази дъска подарявате 1 милион рубли. Този подарък подарявате от по-рано получените подаръци, а на вас ще ви подарят 8 милиона рубли. С такива подаръци можеш да направиш нещо много хубаво. Можеш да направиш абсолютно всичко, което пожелаеш. И така, вие започвате с две прости условия. Да подарите 1000 рубли един единствен път и да поканите един приятел. Ако направите този резултат за 12 месеца, това устройва ли ви?
Например, ако преминете всички 7 дъски и получите сума от 11 552 2000 рубли, в български лева това е 375 819 лева. Както казахме, получавате подаръци на 7 дъски. По-рано разгледахме този слайд. Като преминеш един кръг и получиш подаръци, ще стартираш ли отново в тази парична приказка? Естествено да. Цикълът се повтаря до безкрай. И вие отново, след закриване на дадена дъска, вие отново можете да активирате тази дъска и да започнете отново. Рано подаряваш, бързо получаваш. Активирай толкова дъски, колкото искаш. Активирането на дъските може да стане и без покани. Но за да получите плащане на дадената дъска и за да стигнете до получател, до ниво получател, задължително трябва да има един ваш партньор на тази дъска, който е подарил същата сума, със същият номинал. Правила. Както във всеки проект и тук има правила, на старта са достъпни всички дъски. Активираш ги последователно. Стартирай на дъската, ако си готов да подариш и да поканеш приятели. На дъската без изпращане на подарък и потвърждение може да останеш не повече от 24 часа. Квалификация на всяка дъска. Задължително трябва да поканеш един човек, който да подари същият подарък. И пето правило. Ако поканеш повече от един човек на всяка дъска, ще можеш да прескачаш неквалифицираните участници и така ще вървиш по-бързо напред към ниво получател. Защо сме уверени в постоянната работа на бот? Да дариш и получиш подаръци е легално в цял свят. При нас няма натрупване на пари от участниците. При нас няма финансови задължения. Ние нямаме сайт, и не може да се, който може да се блокира. При нас няма платежни системи, които да се блокират. Нашата база данни е неуязвима и може да се интегрира на всяка една площадка. Защо ние сме номер едно в света? Защото имаме уникални правила, които са разработени лично от нас. Неактивните участници не тормозят движението. Те ускоряват движението на активните. Мултиакаунтите не тормозят движението, а го ускоряват. Създадена ефективна система за работа с екипа. Мисия на разработчиците – да помагат на милиони хора от цял свят да станат финансово независими. Супер люди. Супер хора. Когато поканите в бота 12 и повече човека, вие ще попаднете в чата на супер хората, на супер люди. Можеш да вземаш важни решения в развитието на общността. Приоритетна поддръжка по технически въпроси. Можеш да участваш в лидерски обучения от създателите на Дари Получи. Най-активните участници получават най-големи привилегии. Можеш да станеш съвладелец. Има промо до 1 септември 2022 година. Ако активирате първите 6 дъски с 444 000 рубли, вие ще станете съвладелец. Ботът ще поставя към вас участници, ще заемате най-добрите места на всички дъски преди хиляди други и ще бъдете добавени в супер люди, супер хора. Какво можете да получите? Като подарите подарък един единствен път, вие ще можете да получавате подаръци отново и отново до безкрай. С помощта на умният алгоритъм за разпределение на участниците, който работи повече от 10 години, вие ще придобиете нови навици, работа с хора, общуване, транзакции, ще научите какво е криптовалута и още много, много, много. Колкото повече дарявате, толкова повече ще получавате. Повече нови хора ще се включват при вас от различни градове и страни, а контактите, това са злато. Щастлив билет за 1000 рубли. Отново да повторим. Подарявате 1000 рубли, получавате 8000 рубли. За да стартирате на втора дъска, бронзовата дъска, вие отделяте 3000 рубли. Остават ви чисто 5000 рубли. От тези 5000 рубли, за да стартирате отново първата стартова дъска,
Отдавате 1000 рубли и чисто ви остават 4000 рубли. И така до следващите. Същия принцип важи за абсолютно всички дъски. Важно е да разберете, че няма никакви гаранции. Успехът или неуспехът на вашето движение зависи от много фактори, включително от вас самите. Разработчиците не носят отговорност за действията на участниците. Дари получи не вземат комисионни и не натрупват средства на техни сметки. Всички подаръци винаги се изпращат от човек на човек, без участие на трето лице. Отговорността за спазване на данъчното законодателство е изцяло на участник. Ако участник не вреди на съобществото, неговият акаунт ще бъде блокиран без обяснение. Благодаря ви и добре дошли в нашия екип. Ако искате да научите повече, обърнете се към човека, който ви е поканил.